Добър ден, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми господин кмете, гости на днешното заседание. При форум от 16 общински съветника откривам заседанието на Общински съвет Средец. Мирно, тихо и без много дебати започна работа новият Общински съвет в Средец. Единствената вяла опозиция от НФСБ не успя да прокара нито едно свое предложение, просто защото нямаше такова. Единствената болка на партията се оказа екологията. Длъжността се закрива, а нейните функции ще изпълняват хората от европроекти. Екология с места, тя маха ли са въобще или не са маха? Нали някакви, защото знаем кой изпълнява екологичната професия, точно длъжна в тази среда. Има ли някаква задна мисъл, нещо тук ми се прокрадва или може би аз се бъркам и има някакви такива неправилно мисли. Кой да го знам това? Защото замахне тази екология, значи еколожката трябва да се крепи. Това не е ли малко една така доста прозрачна? Прозрачно да се представи. Може да се бъркам, най-вероятно се бъркам. И ще бъде ли тя съкратена? Но най-напори се оказа кадърът на националистите и не успял кандидат за кмет Живко Гърков. Сравнявайки самата изтъчна на общинската администрация с това, което е предложение в момента, ще разгледам само една единствена разлика. Разликата е следната. Специализирана администрация. До сега дирекцията се казваше устройство на територията, строителство, екология и БКС в състав от 9 човека. Сега ще предложение да бъде 7 човека и думата екология отпадна от тази дирекция. За сметка на това дирекция икономическо развитие, земеделие, гори и УЕПП от 9 човека става 11, т.е. общия брой на общинската администрация се запазва. Друга разлика, Бога ми, не виждам. Не вярвам някой от вас да виждам. Въпросът ми е такъв. С какво отпадането на думата екология и намалянето с 2 бройки на тази съответна дирекция ще допринесе за по-доброто администриране и по-доброто развитие на община Средец, защото считам, че всяко новоструктуриране на общинска администрация би трябвало да води само на едно единствено нещо – общинската администрация да работи по-добре, по-точно, по-бързо и да обслужва интересите и подобряване живота на гражданите на община Средец. Това е. Благодаря ви. А бурната защита си има и реална причина. Неговата съпруга в момента е главен еколог в община Средец. А какви са мотивите за закриване на длъжността? Отговорът даде секретаря на общината Георги Станилов. Основната идея за увеличаване на бройките на 11 в дирекция икономическо развитие, земеделие, гори, управление на европейски програми и проекти, предполагам, че всички разбирате какви са намеренията и каква е идеята на администрацията. Няма по-сериозни източници на финансиране в момента и осигуряване на средства за подобряване по възстановяването на града от европейските програми и проекти. Затова акцентуваме в този отдел, искаме да подсилим там хората, за да бъдем по-активни в новия период. Що се отнася до екологията, на практика тази дейност се обслужва от общинското предприятие, управление на отпадъци и така нататък, така че тази дейност тя не излиза, а просто се прехвърля в този ресор. Това е моят въпрос. Въпреки дебатите, решението мина. Подлагам на гласуване докладната. Който е съгласен с така предложената структура на общинска администрация на община Средец, моля да гласува за. Против? Въздържали се? 9 гласа за, 3 против и 4 въздържали се. Докладната се приема. На сесията бяха избрани членовете на постоянните комисии. Всички 8 с председатели от ГЕРБ. Правната оглавява Стоянка Иванова,
Финансите отидоха при председателят на Общинския съвет Динко Цацаров. За ТСУ ще отговаря Гошо Атанасов, образованието поема Яна Биюкова, здравеопазването отива при доктор Николай Танчев, бедствие и авария с председател Мирослав Пенев, международните дейности ще движи Мартин Джермов, спорта се пада на Тодорка Георгиева. Следващото заседание на Общински съвет в Средец ще бъде преди Коледа.